Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Павел Мерджанов се интересува от това, чисто теоретично, коя би била най-бързата кола в Формула 1, с какъв двигател, с хибридна система или с някои от старите, коя ера в аеродинамиката, гуми и така нататък. Чисто теоретично, ако съберем един виртуален болид, как би изглеждал той като най-високоскоростен в формулата. Много интересен въпрос. Честно да си призная, не съм мислил кои детайли, събрани в една конкретна формула, биха дали най-добрия резултат като максимална скорост. Но мога да споделя нещо много интересно. По време на един от последните уикенди, на които бях, имах възможност да направя интервю с Макс Верстапен, който е в последния брой на списанието ни, по случай 20-та годишнина от началото на неговото излизане. Макс ми разказа нещо изключително интересно, до някъде отговарящо на въпроса. Той си спомни за това, че е карал от старите автомобили с двигател V8, V10 и на холандската писта Зандворт и на други места. И това, което него най-много е впечатлило, е, че примерно има страхотен звук автомобила, че има не лошо притискане, гумите са по-различни, но в крайна сметка колата е много по-бавна в сравнение с това, което има в момента. Той казва, да, звука е страхотен, публиката е във възторг, а всъщност аз съм много по-бавен и буквално усещам, че не се движи достатъчно добре, така както се движи сега с хибридната система на моя автомобил. В завоите може би също се чувствам някакси по-активен, но колата не е толкова бърза. Така че като задвижваща система, мисля, че в момента използването, ефективността на двигателя с вътрешно горене, на всичко е наистина на най-доброто ниво в цялата история на Формула 1. Като аеродинамика не бих казал. Съвсем не случайно това, което се подготвя като промени в правилата за 2021 година, изобщо като вид на автомобилите, те може би ще имат отново прилепящия ефект на Лото 78 с изграждане на цялото шаси като едно обърнато крило. По отношение на гумите пак трябва да станат доста по-меки от тези, които има в момента. Сега едва ли ще се върнат квалификационните гуми, които имаше 79-80 година. Тоест, трудно е да събереш една кола от всички епохи да постигнеш най-добрия резултат, защото примерно Vanwall 52-та година, мисля, въвеждат за пръв път дисковите спирачки. При това са с барабани. Нали? Съвсем различна е цялата история на спорта, но мисля си, че кола с аеродинамика, в която има пълна свобода, в която има прилепящ ефект, активно окачване, което също беше забранено, примерно това, което имаше Месъл в онзи велик Уилямс FW14B, активно окачване. Задвижващи системи, вероятно от последно поколение, гуми от онези квалификационни специални смеси, които се използваха само за една единствена обиколка, след това се стартираше с съвсем различни гуми в състезанието, биха направили една кола много по-бърза, отколкото е всеки един болид в всеки един етап от историята на Формула 1. Но това е чиста теория. Мисля си все пак, че хората, които се формулират правилата за следващия етап от развитието на спорта, хора като Рос Браун, като Пат Саймънс, са абсолютно наясно с всички тези компоненти и в някаква такава подобна посока се върви. За да може аеродинамиката да притиска колата, да няма достатъчно големи турбулентни опашки зад автомобила, който се движи отпред, да има добро притискане, добро прилепяне, да има висока скорост, но има наистина и много ограничения. Сега едно е да използваш един двигател в квалификацията, други два в тренировките и един в неделя, друго е да използваш един двигател 7 състезателни уикенда, каквито са правилата в момента. Тоест, ти със сигурност не го товариш на 100%. Така че има много варианти, но така си мисля, че това, което се случва, е именно в тази посока. Аеродинамика по-добра,
силни задвижващи системи. Сега звука не е онзи, който имаше 12-цилиндровото Ферари на Ники Лауда, но в крайна сметка не може всичко да бъде събрано в един единствен продукт. Всичко е малко компромисно и дано наистина да се случи така, че да станем свидетели на едни по-атрактивни, по-силни автомобили, които при това са и с по-изравнени сили. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.